Къде се намирам? Странно. Странно. Там има някакъв. Какъв ли? Чакай да го гледам. Тук почива Лочо. Изкопай гроба. Моят дух ще те пази, поне ти да оцелееш. Какво ли значи това? Дай да му го изкопа. Лочо! Съжалявам, Лочо, че го разкопам. Много ми е гадно. Ама ти така си ми казал и аз ще го изпълня. Какво е това? Дневникът на Лочо. Да видим. Първи ден, втори ден, четвърти ден. Чакай, тук трябва да е трети. Пети ден, шести ден, ден шести, ден седми, ден осми, ден девети, ден десети. На десетия ден той умира. Да почива в мир. Лочо, почивай в мир. Какво? Оу! Какво е това? Кръв. Ще му взема костите. Не, тях ще ги оставя. Не искам поне тялото да му пипам. Дневник. За теб. Благодаря ти, Лочо. Почиваш в мир. 3 различни саплинга. Тези мечове ще ги оставя. Так, ще ти заровя гроба отново. Заповядай. Почивай в мир, Лочо. Ще гледам всеки ден да идвам тук. Ще махна тези табели да не ти е грозен гроб. Да, ще ги махна. Птиците пеят, аз не знам какво да правя. Смятам тук да се направя къщата. Благодаря ти, Лучо, ако ме чуваш, че ще ми помагаш да оцеля повече от 10 дни. Бедни чукети. Има животни. Няма да ги убия. Ще ги развъдя. Чакай. Лучо! О, не. Монстъри. Лучо! Ще може ли семена? Ако... Дай ми ги на другия ден. И Лучо, пращай ми бележки. Да не съм сам. Смятам да пиша в този дневник. Така. Ден 1. Изкопах. Смятам това да направя. Да видим дървета. Острова не е много малък, но не е много голям. Понякога смятам да идам. Други парчета остров, сигурно нещо се е случило и острова се е разделил на малки парчета понякога. Лочо.
Като гледам, няма дървета. Това ще си чакам до другия ден. Лъчо! Лъчо, моля те, може ли да взема от костите ти да направя? Да ги смеля и да направя такова дърветата на тъпни. Надявам се да нямаш против. Ще се опитам да ти го върна, когато убия някакъв монстър. Чакай да видя първо дали ще ми стигне. Тази крава е много странна. Не порасна. Съжалявам. I'm so sorry. Лъчо. При първа възможност ще се опитам да ти ги върна. Yes! Yes! Дървото поникна. Много странно. Къде е дървото? Само един дъб. Много странно. Защо само един дъб от това дърво? Саплинг. Къде ли да ми е къщата? О, заваля. Птиците още пеят. Сигурно са скрито пеят своята песен. Много странно. Как така само едно дърво? Лъчо. Обясни ми, как може да се получи нещо такова? Нищо. Още смет. Може да отводя приканат. Надявам се до утре да получа бележки. Тук ще си изкопавя гробче. За малко ще се почина. Готов съм. Запечатам го заради монстрите. Смятам това да е спасите. Тук напиша. Не. И... Виждам. Първото.